Връщаме се с молба към уважаемите медии да се спрат всякакви спекулации, че ще се правят флотилии, насочени за с някого, срещу някого. България не е част от подобни идеи и предложения. Имаме си план, имаме си програма, имаме ясна и адекватна на средата за сигурност. Единни сме всички институции, говориме ясно и открито пред вас какво правим, останалото не го правим. Действително имах среща с моя румънски колега, на която беше представена инициативата на Румъния и Турция за изграждане на флотилия. Нещо, срещу което възразих и помолих, ако се разглежда този въпрос, той да се разглежда в формат политическо ръководство на НАТО. Тоест никакви други ангажименти извън този контекст не сме приемали и не сме водили разговори за изграждането на каквито и да са флотилии между Румъния, Турция и България. Не сме и поемали ангажименти, още веднъж искам да потвърдя. Флотилия по начина, по който беше предложена, е отхвърлена и от държавния глава, и от военния министър, и от мен. И на срещата с румънския премиер, и на срещата с румънския президент. Винаги съм казвал, че ние сме миролюбива страна. Ние сме страна, която, освен че изпълнява нашите ангажименти, иска да строи, иска да се развива, иска да има инвестиции, иска да има спокойствие, а и ние имаме една прекрасна черноморска ивица, където ни е необходима да се реализират и всичките ни проекти в туризм. Винаги съм казвал, че искам Черноморе да виждам платноходи, яхти, големи кораби с туристи, а не да се превръща в арена на военни действия.